Това е най-бързият начин да научиш AI. Виж това. Така изглеждах само преди малко. А ето как изглеждам сега. 20 кг по-лек. Чудодейна диета. Операция в Турция. Нищо подобно. Това е просто изкуствен интелект. Ще ти покажа как можеш да постигнеш този ефект в няколко много лесни стъпки. За начало ти трябва твоя снимка, каквато и да е. Аз си направих обикновено селфи. После в един ден с модела Google Nano Banana молиш да се генерира твоя снимка в друга визия, каквато си пожелаеш и в каквато и да обстановка. Тук поисках много постройна версия на себе си, но можеш да генерираш всичко. От такава снимка после можеш да създадеш видео, в което произнесеш избрания от теб текст. С твоя естествен глас. Или с един от наличните в библиотеката гласове. Няколко минути и твой професионален аватар във всякаква визия, каквато само можеш да си представиш, е готов. Искаш ли да научиш за още такива революционни AI инструменти? Присъедини се към нашия курс и открий пълния потенциал на изкуствения интелект. От генериране на съдържание, през автоматизация на задачи, до създаване на аватари като мен. Кликни на линка в био и започни своето AI пътешествие още днес.